При влизане в голямата стая, където работиш, имаше освен нейното бюро, още 5 бюра на колеги и тя видя позната физиономия. О, това е нервната сестра от болницата, си помисли Жана. Тък му отваряше вратата на съседната стая, когато чу женски глас да казва: „Не ме ли видяхте, госпожо Алексиева, когато бяхте при нас в болницата и търсихте протекции? Сега идвам да ми свършите на мен услуга.“ Колегите на Алексиева, които бяха вече в стаята, вдигнаха глави от компютрите и се усмихнаха. Всеки си мислеше различни неща, но в стаята се настани едно определено негативно чувство. Алексиева се обърна и каза: „На мен ли говорите, госпожо? Аз не мога да ви приема, защото влизам на съвет, а той до 2 часа няма да свърши. Моля, запишете се за приемния ден на главния архитект, ако е въпрос от неговата компетентност.“ „Как така не ми обръщате внимание, госпожо? Главният лекар каза, че ако искате, може да решите моя проблем.“ „А, значи не искате, така ли?“ Алексиева затвори вратата и се хвана за главата. „Тази жена е ужасна“, си помисли тя и влезе в заседателната зала. Беше забравила случката, когато след 2 часа и половина при нея дойде секретарката на кмета и почушна, че медицинската сестра е влязла при кмета и е подала оплакване срещу нея. Алексиева се засмя и успокои секретарката с думите: „Но моля ви, няма нищо между нас.“ Да, но след месец вече имаше дело срещу Алексиева за лошо обслужване на граждани от държавен служител, който не спазва приетия правилник за вътрешния ред и кодекса, който бе разработен по този правилник. Жана не знаеше какво да прави. Синът ѝ настоя да се наеме адвокат, който да я защитава, а след разказа на майка си посети поликлиниката и се срещна с главния лекар. Разговорът бе някак си скучен, защото не се стигна до никакви подробности, а камо ли до единомислие. Напротив, чуваше се само мънкането на шефа на поликлиниката, че това е личен конфликт, той не може да се меси. Разделиха се хладно тези мъже, които гледаха картина с различни очила, под различен ъгъл меряха случилото се. Синът на Жана разбра, че не може да е спокоен за майка си, напротив, видя как тя се умълча, как още повече стана тъжна, по-точно отчаяна, как вече не се радваше на детските игра на внуците си. Реши да сподели проблема със свой приятел, който без колебания каза: така е в днешното общество. Тарикати, кариеристи, подлици и посредствени хора се тикат на преден план. Те обливат другите със свои претенции и налагат свой начин на поведение в публичната среда. А що се отнася до делата, то те се занимават с тях, все едно се развличат и играят на игри за възрастни. Синът на Жана се отчая от развоя на събитията през следващите 3 седмици. Получиха се в дома им заплашителни писма, че ако не престанат да се заяждат със здравните специалисти, то ще има обществено разглеждане на случая в местната кабелна телевизия. Дойде журналист да иска интервю с малкия Лъчо как се е чувствал, когато баба му е вдигала скандали в поликлиниката. Комшийката от 3-ти етаж подробно разпита Жана за случая и като крайна инстанция заяви: „То тихите води са най-дълбоки.“ Иносказателно или не, но тя престана да поздравява Жана. Така се обърка живота на възрастната жена, че тя се отказа от работата си в общината. Подаде молба за напускане, но минаха повече от 10 дена, когато я извика кметът и предложи да обмисли предложението му. „Ти ще промениш плана на вилната зона, ще го внесеш в комисията, че така да се приемат промените за застрояването в парка, а аз ще гледам да спечелиш това досадно дело.“ Няма да е лесно, защото се заяла с племеницата на министърката на здравеопазването, но ще си пусна и аз папилата. Обещавам, архитект Жана, заяви той в края на разговора. На Жана отново не даде дума да обясни случая, а само я подкани да побърза с представянето на плана, че нямало време, машината за рязане на дърветата чакала заповедта му. Ежедневието на Жана отново се забърза. Но вече нямаше нейната усмивка, нямаше го благото лице. За себе си тя бе решена, че няма да се подведе на никакви схеми, изпитани или добри практики, но каквото може да направи, спазвайки екологията и постановките, като решение на Общинския съвет, бе готова не само да обсъжда, но и да предприема нужните действия за одобрение на строителството в парка.
Мина една седмица и тя разбра за себе си, че е много сложно и незаконно всичко, което й възложи кмета, и започна да се подготвя за делото, което изпред на медицинската сестра. Запозна се с приятеля на сина си, адвоката, който увери, че има шанс дори да не се гледа делото, но ще трябва да прави някои моменти от нейния разказ за случая. Този случай, който е просто заедлив момент на човек, не знаеш какво иска и защо го иска. Но може би тази сестра знае нещо, което ние с теб не знаем, госпожо Алексиева. За Жана всичко около нея бе абсурд. Но се съгласи с адвоката, че има нужда от събиране на факти, на свидетели, които да докажат нейната невинност, или по-точно, че тя не е използвала служебното си положение за лични облаги. Още при първия си телефонен разговор с директора на поликлиниката разбра, че него го е страх от медицинската сестра, не защото е роднина на министърката, а защото е много дейна, когато се заеде с някого. Самата тя казвала, като го метна на рогата си, ще ми подхвърчва чак за хора, които не са съгласни с нейни твърдения и поведение. Самият той не искал по никакъв начин да се занимава с нея, а пък и докторът е бил личен приятел, така че тя щяла да го вземе за свидетел. Жана поблагодари на директора, извини се за главоболията. През нощта, както и другите нощи, тя не спа добре. Но на сутринта сънува този лекар, как и казва, че ще й помогне само да минат още 2 дена. Жана не вярваше на сънища, но се замисли. Защо трябва да изчака 2 дена? Реши да послуша своето подсъзнание и не отиде да се срещне с лекара, за да го помоли да стане неин свидетел, защото бе свидетел на разговора в деня, когато Лъчо, внукът ти, падна и тя го заведе в болницата. Отиде на работа, но сърцето й беше свито. Усещаше, че неприятностите се приближават към нея. Колежка от юридически отдел дойде да се поприказва с нея и някак си случайно и загадна, че строежът е за един доктор, който имал наследствени земи и заменил с този парцел, попадаш в парковото пространство. Този доктор от нашата болница ли е? Попита, пресичайки думата и Жана. Да, познава се добре с различни високопоставени хора, защото дава подкупи. Днес разбрах това от бившата му жена. Реших да ти подскажа тази дреболийка. Жана поблагодари на юристката и веднага се обади на адвоката си, а той я посъветва какво да направят двамата. На другия ден докторът получи писмо от непозната жена, която му пишеше, че има доказателство за даване на подкупи и сестрата му от медицинския кабинет е в дъното на събиране на доказателства в негова подкрепа. Дори и полицията е уведомена за случая. Просто е въпрос на време за ареста му. В следващите няколко часа, през които Жана отказа на кмета да пише каквото и да е, подаде молба за напускане поради тормоз на работно място, докторът се скара с сестрата така, че всички в поликлиниката разбраха, че са любовници и имат далавери. Толкова силно крещяха, че се направиха от присъстващите от полицията поставени лица 2 записа самопризнания. Съдбата за пореден път показа, че винаги има вариантни решения и изборът води до различни последици за участниците в действията, но когато се шикалкави и използват законите за прикритие, много често се увъртолват хората така, че забравят за смирение и ползване на словото. Неговата сила, защото това е много важно оръжие в ръцете на хората. Самонараняването не уврежда тялото, а душата, и то не е само за в момента, напротив, променя се същността на личността. Жана разбра, че делото е оттеглено и няма да се състои, но ще има друго дело, в което обвинени ще бъдат много знакови за града хора. Започна времето на разплатата, си помисли тя. Усмихна се щастлива, че може да бъде със своите внуци и семейство и спокойна да посрещне празниците на новата година. Благодаря ви за вниманието.